Сладка двойка? Не, по-скоро просто разбирателство. Доверие, интимност, приятелство. Всичко е едно огромно обстоятелство. Изпъкнах с недостатък вместо с качество. И това защо? Ако моех ти отговоря, та песен нямаше да съществува, приятел мой. Май без това ще си остана с надежда последна към теб да посегнах, да разяпна сеща с мен като трепка. Среща поредна, нещо в мен трепна. И така всеки път след като я погледна. Минаха ден, два, всичко е сякаш на лента. И вече година и половина чувството не изчезва. Сякаш съм бездна. И до момента със всеки изминал ден факта почва да ме обсебва. А как само искам да ти прошепна: позволи ми да бъда твоята жертва. Знаеш ли кое друго в нея ми харесва? Как ме възприема като Филип, а не като секта. Как да пренебрегна чувството след това, като е просто перфектна. Като е просто перфектна. Да, тя е просто перфектна. Всеки живан ден не искам просто да съм с нея, искам тя да иска да е с мен. Като е просто перфектна. Да, тя е просто перфектна. Всеки живан ден не искам просто да съм с нея, искам тя да иска да е с мен. Може би избързам, стигайки до тази крайност. Страшно как изведнъж представата за теб се превърна в реалност. Та тя като виелица през август. Не бях подозирал, че всъщност ти си унази моя слабост. Как изобщо е възможно да сме лика прилика и същевременно пълна противоположност? Няма ми стигне тетрадката да опиша в точност колко ме я, виждайки как става все по-сложно. Май биго, ние сме си просто трушки, дето си се кепват. Замисли се как рано виделите очите ми светват. А има други, но те никога не могат да те заместят. Аз съм на изпитателен срок и не издържах теста. Ма както и да е, стига съм ви занимавал с глупости. Копеле, тя също ти се кепи супер много, луд ли си? Нормално е всеки минава през тези трудности да намериш това, което всъщност през цялото време търсил си. Като е просто перфектна. Да, тя е просто перфектна. Всеки живан ден не искам просто да съм с нея, искам тя да иска да е с мен.